Комисар Мартин Марков е новият началник на отдел охранителна полиция в областна дирекция на МВР в Видин. Това става с заповед на министъра на вътрешните работи от 16 юли тази година. Комисар Марков е роден на 7 юли 1979 година в Видин. Завършил е Академията на МВР. Професионалната му кариера във Вътрешното министерство започва през месец юни 2003 година, когато е назначен на длъжност полицейски инспектор в Видинското районно управление. Бил е началник група Териториална полиция и началник сектор Охранителна полиция, а за времето от 18 август 2016 до 2 януари 2018 година е началник на районното управление в Видин. През последните години комисар Мартин Марков е заемал длъжността полицейски инспектор по контрол на общоопасните средства в областна дирекция на МВР в Видин. Досегашният началник на отдел охранителна полиция комисар Петър Петров е преназначен на друга длъжност в дирекцията.